Здравейте, приятели, скъпи бургазли! Приключи редовното заседание на Общински съвет. Една от докладните, които още в началото предизвика силни дискусии, беше повод за обединение на много голяма част от колегите. В цялата област имаме интерес от все повече полети, които да се случват от и за нашия град. Имаме големи надежди, че това ще помогне за развитието не само на икономиката, не само на туризма, но е важно да се отстояваме интересите, които са свързани с Бургас, и затова именно подкрепихме докладната, свързана с създаването на фонд за летище Бургас, с подкрепата на всички кметове от областта, на всички общински съвети и най-важното за развитието на нашия регион. А за нас е най-важно това да се случва за Бургас. Гласувайки днес на сесията, естествено подкрепих тази докладна, защото съм убеден след редица разговори с вас по тази тема. Докладната, свързана с така наречените перки в морето, която придоби широка обществена известност. Докладна, вкарана от нашата парламентарна група, подкрепена от всички останали колеги, икономически нецелесъобразно с оглед визията напред за нашия град и това, което искаме да бъдем ние след години, и това, което искаме да постигнем за поколенията напред. Придобиването на по-голяма информация от страна на хората, за мен това е най-важното. Какво мислят хората? Получихме редица сигнали, редица срещи с организации, браншови, представляващи както рибарите, така и хора от различни сектори. Мисля си, че не е времето сега да се случи това. Тази декларация така обедини целия Общински съвет. Една от другите теми, която предизвика много голям интерес, гордост на Бургас, бих казал, от последните събития, които се случиха, това е баскетболен клуб Черноморец. От името на хората, които са в нашия град, смятам, че това също беше една тема, която обедини всички ни. Бургаските акули показаха завидни умения не само в областта на спорта, а може би пример за подражание, което е много важно за следващите поколения. Обсъждахме в икономическа комисия, взех отношение, споделих с колегите, вземайки думата, своето мнение, и си мисля, че е много важна, което одобрихме днес вече официално на сесия. Интегрирането на новите велосипеди в Бургас. Ход, който отново ни прави пионер. Отново ще бъдем първи, отново ще бъдем пример. Защо? Не защото имаме колела, а защото ще имаме най-модерните велосипеди, а Бургас е град с, може би, най-много велоалеи в България, които ние приехме наредба, свързана с ценообразуването, което е, може би, на фона на други подобни услуги символично, но това е нормално, тъй като трябва да е достъпна услуга. Най-модерното ниво електрически велосипеди, които ще бъдат предоставени на бургазли и на гостите на града. За това да се види какво можем в Бургас. Можем да бъдем първи, можем да бъдем най-модерни, можем да предоставим най-доброто, но това се случва не защото сме огласували днес. Това не се случва защото някой от нас е взел някакво невероятно решение, се случва защото бургазли заслужават да бъдат първи и иновациите трябва да бъдат във всяка една област. Наречете ме, ако трябва, шовинист, но трябва да се гордеем с нещата, свързани с града ни, защото те не са плод на моя труд, на някои от колегите само, и те са плод на труда на всеки един бургазлия, и ние трябва все повече да показваме какво можем и какво трябва да се направи, за да се случват добрите неща. Спортната зала в Мелен Рудник ще бъде факт. Беше прието по време на сесията тя да бъде изградена, довършена и това да се случи с подходящите средства и финансиране. Възрастните хора в Бургас ще имат, може би, най-модерния дом и дома предоставяш най-добрите условия в минерални бани. Днес приехме, след дълги обсъждания, как това да стане все по-добро. Взехме решение да бъде съфинансирано допълнително от община Бургас. Защо? За да могат да бъдат представени най-добрите условия, да могат да бъдат предоставени необходимите социални грижи, които се полагат на нашите родители, на хората, които
винаги са показвали верния път и това не да бъде само единичен случай, да бъде мултиплициран като пример. Трябва да се започне от някъде и най-добрите условия, които ще предостави Бургас, да бъдат пример за следващите домове, които ще бъдат изградени, и това е само началото. Аз съм уверен, че имаме единия пример, първия пример, положителния пример, и той ще бъде в Бургас. Силни обсъждания и подкрепа получи и докладната подпомагането на наши спортисти, които ще представляват града ни в чужбина на международни форуми и състезания. Бургас няма един-два, а над 100 примери за спортни клубове, които ни карат да се чувстваме горди с нашия град. Днес сме решение да подкрепим представители на наши отбори, на национални и международни състезания. И считам, че това не е нещо особено, това е нещо, което ние сме длъжни да направим, защото тези хора представляват Бургас, тези хора, тези млади момчета и момичета, тези таланти представляват бургазли и най-нормалното е да получат подкрепата от града. Част от другите докладни бяха свързани с общински жилища, хора, които са настанени по административен път. Там държа да ви кажа, че винаги, както знаете, подкрепям тези докладни. Винаги трябва да минава за мен с повече смирение и с по-голяма подкрепа към хората, които са в затруднено положение. Но, приятели, обръщам се към всеки един от вас, защото знам как мислим всички заедно. Ние пеме всеки един човек, давайки и добрия пример, с по-малко говорене, с по-малко приказки и с повече действия. Днес видях на сесията единение относно тази тема. Част от другите докладни бяха свързани с изграждането и предаването на вече готова изградена ВиК инфраструктура на Държавното дружество за стопанисване и експлоатация и поддръжка. Една докладна, която лично на мен ме направи впечатление, говорейки за икономика, говорейки за развитие на икономическите процеси, ние трябва да стимулираме иновациите. Като председател на икономическа комисия споделих с колегите след разговор с управителя на благоустройствени строежи колко е важно да подкрепяме иновациите. Важна докладна, може би не само за хората в квартал Банево, а важна за икономиката като цяло, защото привличайки инвеститори, ние винаги трябва да имаме пример, който да дадем в нашия град. Те примерите не са един или два, но когато говорим за общински дружества, трябва да можем да стимулираме нашата собствена икономика, в случая индустрия. Кариерата в Банево ще бъде в пъти по-добра, ще бъде закупено свръхмодерно оборудване, вече много по-спокоен за жителите на квартал Банево. Това е един от най-бързо развиващите се квартали на Бургас и чрез закупуването на тази техника ще бъдат съкратени много разходи, което е важно чисто икономически, ще бъдат увеличени добивните нива, ще бъде много по-рентабилно като производство, чисто като индустриален процес. Няма да има такова замърсяване, каквото има при други подобни инсталации в страната с по-старо оборудване. Ще бъдат съкратени логистичните коридори, броя на минаванията на камиони, което е изключително важно за нашите съграждани в квартал Банево. Много по-рентабилно, но също по-добри печалби за общинското дружество, защото говорейки за икономика, в случая не трябва да забравяме, че имаме и социална функция, когато става въпрос за общински предприятия, за обединения около темите, които касаят бургазлии. Споделяйки тези акценти с вас и това какво се случи днес, съм уверен в успеха на тези докладни, които са направени на първо място с мисъл за надграждането на нашия град, визия за бъдещето на нашия град. Тези, които може би няма да донесат резултат утре или в други ден, но ще поставят силни основи за развитието на града. Над 40 докладни, които бяха приети днес, ние комисиите дискутирахме много, къде има икономически плюсове за развитието на нашия регион. Съм сигурен, че акцентите, които ви споделих, са важни за вас, приятели, защото бургазлии сме хора, които не признаваме граници, бургазлии сме хора, които мислим напред. Ние знаем, че сме хора, които търсим нови хоризонти. А търсейки нови хоризонти, трябва да поставяме силни основи, за да може тези, които вървят след нас, а те отново ще бъдат бургазлии, да са сигурни в стъпките напред и в техния успех.